First of all, I'd like to thank Mr. Kucharski for inviting me here today. It was an excellent opportunity to meet with this group. На първо място много искам да благодаря на господин Чукарски, че ме покани да дойда да се запозная с тази наистина интересна група от народни представители. I have great respect and admiration for each of these members of parliament who decided to break with their parties. И наистина високо уважавам и високо се възхищавам на тези народни представители, че имаха смелостта да се отделят от предишните си политически групи. It's a very brave decision that each of them took, a very courageous one. Наистина много смело решение, което всеки един от тях предприе. And each of these members of parliament also assured me of their commitment to the Bulgarian people and their commitment to voting their conscience in the parliament. И наистина всеки един от тези народни представители ме увери в техният ангажимент към това да служат в интерес на народа и към това те да гласуват и да действат по съвест. I've met with other parties in this same format, and I am very pleased that I was able to meet with this group that doesn't have a party affiliation. Срещал съм се с представители на различните политически партии, които са представени в парламента, но до сега не съм имал възможност да се срещна с представителите, с които се видях днес по време на срещата. Today was an opportunity for me to listen and learn. And we agreed today that we would continue this dialogue in the future. За мен днес беше възможност да се запозная с тяхните възгледи и гледни точки и се съгласихме, че за бъдеще ще продължим да водим подобен род формат срещи тип диалог и разговор. Thank you. Много благодаря.